Скъпи брати и сестри, днешното Евангелие ни представя една притча, добре позната, но винаги дълбоко разтърсваща за добрия самарянин. Всичко започва с въпроса, който един законник задава на Исус: „Учителю, какво да правя, за да наследя живот вечен?“ На пръв поглед благочестив, духовен въпрос, който засяга всеки един човек. Исус не му дава готов отговор в типичния си стил. Той връща въпроса: какво е написано в закона, какво четеш? И законникът отговаря: обичай Бога с цялото си сърце и ближния си като себе си. Нещо го кара да търси извинение, да постави рамка около това кой е ближният, да се изяснат кои са границите на милосърдието. Исус ни отговаря с дефиниция, а с история. Човек, който слиза от Йерусалим към Йерихон, попада на разбойници, ограбен, прибит, оставен полумъртъв. Появяват се трима мъже. Първите двама, свещеник и левит, хора от храма, хора на религията, подминават. Не казват защо, може би бързат, може би се страхуват, може би не искат да се осквернят, но виждат и подминават. Идва трети човек, самарянин, от народа, който юдеите презирали, неприятели, врагове, разделени от вяра, култура и история. Именно този човек се спира, вижда, разчувства се, привързва раните, завежда го в гостилницата, плаща и цялата история, която чухме. Това са глаголи, които човек превръща в реалност, в действие. И тук не става въпрос за някаква декларация, че се обича, че трябва да се прави милосърдие, да се помага, а последователност от конкретни жестове, които спасяват човешкия живот. Исус му казва по този начин: иди и ти прави същото. И това не означава, че е покана за съчувствие на някой, за съжаление на някого, а за действие. Не човек да изпитва емоции, а за живот и конкретни действия. Ближният в това описание на Исус, в тази притча, не е просто едно определение, една дума, а е конкретен човек, лице с тяло и с душа. Днес ние, които обичаме, както този законник, да поставяме граници, кое можем и кое не можем да вършим и доколко можем, на кого можем и на кого не можем, различаваме хората по идентичност, принадлежност, политическа позиция, език, вяра и често също и за това спорим в къщи. Но според Исус ближният не е този, който прилича на мен, а онзи, който страда. Не е важно той да се държи добре с мен. Важното е аз да се държа като добър ближен, да съм готов да бъда самарянин, дори когато това означава да прекрача удобно някакви установени граници. През последните години всички ние в една или друга степен ставаме свидетели на истински човешки драми. Виждаме по телевизията различни катаклизми, войни, майки с деца, възрастни хора, които оставят всичко зад гърба си. По особен начин днес виждаме кадри от Палестина, които бягат от ужасите на насилието. Някои от тях стигнаха и до нашите градове, до нашите врати, до нашите църкви и до нашите сърца. Никой от нас не ги е питал как се казваш, откъде си,
Добра ли си, добър ли си, имаш ли навици, които ние не одобряваме, пушиш ли, пиеш ли, вярваш ли изобщо в Бога. И днес по този начин Исус показва, че трябва да бъдат отворени вратите, споделен хляба, леглото, човек да бъде изслушан, понякога само присъствието е достатъчно и това наистина беше достатъчно. И човек не трябва да се гордее с това, че е направил добро, а може да се гордее с това, че има възможност в името на Божията любов да помогне на друг човек, който е в нужда. Тази притча не е просто морален разказ, а е образ на самия Христос, който е отхвърлен, отритнат, не спазващ религиозните очаквания. Той се навежда над човешката рана. Той излива милост. Не пита дали човек заслужава това добро, което му е дадено от Бога или от ближния. Исус полага своите ръце на гърдите ни и води към изцеление, независимо от това дали сме грешни, дали сме добри или зли. Да бъдеш християнин не значи да цитираш днес Евангелието, да размишляваш, да даваш примери от Евангелието и да показваш на другите как трябва да живеят, а всеки един човек да може да покаже чрез своите постъпки и действия как се изживява днес Евангелието. Да не гледаме страданието като зрители, а да станем съучастници в надеждата. Да не сме само добри слушатели в храма, а да бъдем добри самаряни на пътя. Нужно е днес да бъдем не герои, а човеци, да имаме сърце, което не спира, очи, които виждат нуждите на другите, вяра, която не подминава никого, защото вечният живот започва тук, в момента, в който живеем, в който се навеждаме, в който правим място за другия, независимо откъде идва, независимо колко време е тук, какъв език говори и какъв е. В името на Божията любов ние трябва да бъдем и сме инструменти в ръцете на Бога. И така да бъде. Амин.